Здравейте, аз съм Яна. Добре дошли отново в моят канал. Днешното видео ще бъде изцяло посветено на палитрата на Tati Beauty. И в това видео искам да ви споделя за това как поръчах палитрата, за колко време стигна при мен, да направим сволчове на цветовете, първите впечатления естествено какви са ми от тази палитра, като и идеята ми е да направя една, може би две грим визии, защото не съм сигурна дали това видео няма да стане прекалено дълго. В хода на видеото ще преценя колко да са грим визиите. Ами ако всичко това ви звучи интересно и интригуващо, продължавайте да гледате нататък. Почнем първо с това как се здобих с палитрата. В интерес на истината, просто бях чувала самото име на тази палитра, Tati Beauty, и започнах наскоро да гледам видеята на самата Tati в YouTube и през цялото време не можех да откъсна поглед от грима на очите й. И съответно установих, че видеята, които съм гледала, огромна част от тях са направени с нейната палитра. И просто някаква фикс идея ми стана да си поръчам тази палитра. Исках да я имам просто. Та, така успях да убедя съпруга ми да ми направи коледен подарък, вместо просто да се чуди какво да ми купя. Ами аз просто го улесних. Та, поръчахме палитрата и пристигна за около 23-24 дни. Като аз в интерес на истината имах очаквания самата доставка да отнеме доста повече време заради всички тези COVID мерки, забавени поръчки и така нататък, но за 23 или 4 дни пристигна при мен. Вчера бях си я взема от пощата, като не съм спирали на митница, не се налагало да ходя до митница, да плащам някакви такси и така нататък, просто с една лична карта и си взех палитрата. Всъщност цената е 48 лева на самата палитра, като освен това трябва да се доплатят около 10 долара, мисля, че беше 9,95, ако трябва да съм точна, за шипинг. И така, палитрата си я взех, както казах, от пощата, взех си я вчера и нямах търпение да заснема това видео, защото още изобщо не съм я отварила. Ето я как изглежда. По този начин я получих в това кашонче. Тук има тиксо, което дори това не съм разпечатала. Но сега да видим как е и опаковано. И отварям заедно с вас. Ето я и самата Tati, която изглежда прекрасно, както винаги. Тук имам нещо като разписка, да, откъде е изпратено. Всъщност то не е точно разписка, просто пише какво се държи. Ето и начина, по който е опакована самата палитра в ето такава хартия. И надолу на пишчето. Beautiful is your story to tell. XO Tati. Нали? Това съм го виждала и от останалите YouTube влогърки. Изгледах сигурно 1000 видеа за тази палитра, така че това нещо не ме изненадва. Вече съм го виждала, но като цяло прави впечатление колко добре е опаковано, дори и сега не е просто някакъв съвсем обикновен картон. А така има надписчета на Tati Beauty, нейната снимка и така. Това е излишно беше сложено отдолу. Тук ще завързам кадрите, няма нужда да гледате как разопаковам бавно всеки слой. Към освен това има и найлонче. Не мога да повярвам какво държа в ръцете си. Аз съм просто като някакво детенце в сладкарница. Отдавна не съм се радвала толкова много на коледен подарък. Не знам, просто съм много развълнувана. Изглежда много красиво. Вижте самия надпис. В същото време е и изчистено и някак си изглежда луксозно. И това също съм го виждала при другите влогерки. Volume 1, което надявам се да означава, че ще има и Volume 2, защото поне от това, което съм виждала в видеа, палитрата изглежда разкошно. И това е страхотно, просто уникално изглежда.
Така, ето и тук отново имаме името и Tati Beauty. Като гледах видеята и представянето и като цяло на тази палитра и нейната идея, всички нейни продукти, дай Боже да прави още, защото сега е малко в творчески застой заради разни скандали. Та нейната идея е да може палитрите да се трупат точно като книги една върху друга. Представете си, ако си ги натрупате, нали, имате си точно именцето. Volume 1, всичко се вижда коя палитра точно е и наименованието й. Имаме едно голямо огледало и самите сенки. Изглежда страхотно. Прегъвам я и ето. Това е страхотно. Просто нямах търпение да го получи това нещо. Изглежда още по-добре на живо. Не знам, няма да се видят едва ли при вас, се съмнявам да се видят чак толкова добре от блясъците, но тези блясъци отгоре, глитъра е просто страхотен. За тези от вас, които не са гледали много-много видеята, както ме по 1 милион видеа с тази палитра, идеята на Tati е да създаде различни нюанси в различни текстури. Като в случая имаме първият цвят е Memory, втория е Ritual, третият цвят е Story, Suit, Aura and и Poet, ние четвъртият, последният цвят. Като всичките тези цветове имат матова разновидност, тук са матовите сенки, имат текстурата е sequin или нещо от сорта по-скоро на перлени нюанси, имат металическа текстура и последното е глитър, брокатената текстура. Сега ще ви направя слочове така по редове на всичките цветове, след което ще премина към тестването на самата палитра върху очите ми. Първо съм ви слочнала цветовете във вариант Memory. От дясно на ляво имаме Memory Matte, след това вторият е Memory Sequin, третият е металическия вариант на Memory и четвъртият е брокатеният вариант. Следващата комбинация от цветове са във вариантите Ritual. В дясно имаме Ritual Matte. Вляво от него е Ritual Sequin. След това металическия вариант и последно брокатения вариант на Ritual. Това са и цветовете на Story. Отново по същия начин от дясно наляво Matte, Sequin, Metallic и Glitter. Тези слочове са на цвета Suit, виждате отново дясно наляво мат финиша, след това в ляво е sequin финиша, третият е металическия и четвъртия е глитър. Това са цветовете Aura, отново дясно наляво мат, sequin, металик и глитър. И последната комбинация от палитрата е тези цветове на Poet. Дясно мат, наляво sequin, предпоследният е металик и последният е брокатения глитър на Poet. Ами първият цвят, с който искам да започна е точно тук, под веждите, да сложа Aura, като всъщност преди да започна да се гримирам, ще ви доближа малко. Ами както казах, първо ще започна с цвета Aura, ако трябва да го произнесем така с акцент или просто Aura, мога да си го кажа. Той е матов цвят. Него ще взема с една плоска четка. И искам да нанеса ето точно тук под веждата, за да мога да изсветля малко. Следващият цвят, който искам да взема е този, който в общи линии почти всички използват и аз мисля, че наистина е най-подходящ за сгъвката на окото. Искам да взема пак матовата формула на Suit. Него ще взема с една по-такава пухкава четка, за да мога да го направя като преливащ цвят. И както каза Transition Color. Но защо не си ползвам огледалото на самата палитра? Нанасим го ето тук и в сгъвката леко. А може би трябваше да взема по-малко, защото е доста пигментиран.
Така, получи се само леко блед цвят. Все пак още не искам да насищам. Аз още не съм решила какъв грим ще правя, но искам като цяло първия грим, който ще направя, да бъде по-ежедневен и след това ще се опитам да го надградя и да направя нещо като вечерна визия. Тази за момента приключих с Suits. Следващия, който ще взема, мисля пак да подхвана матовия цвят за точно ето в този край, в най-външния край на окото и ще използвам Ritual матовата текстура. Сега си една такава пухкава четка, но малко по-тънка. Няма да топвам прекалено много, да не стане пак прекалено пигментирано. Нали, по-лесно е да добавим, отколкото да отнемам. Така за момента на това око съм готова, като не можете да си представите колко леко топвам четката. Едва ми я докосвам. И вижте, сега ще ви демонстрирам на това око колко цвят оставя. Не говорим само за едно топване. И то не е топване, е така едва докосване. Така, за момента мисля, че съм готова с външния край. Както казах, не искам да го правя прекалено тъмно. След това мисля да не влизам прекалено много в блестящите все още. Леко ето тук да почне да преминавам към Story Sequin или перленият нюанс. Него ще направя всъщност отново с тази четка. Вижте колко цвят взима. Ох, пак май ще стане прекалено много. Мисля, че взех прекалено много цвят. Така, нанасям го тук в края почти. Така, взимам си отново тази четка, за да мога хубаво да разнеса, понеже е по-пухкава. Не ползвам самото огледало от палитрата, защото е голямо и ако го сложа пред себе си, ще ви закрия цялата гледка към това, което правя. Не, че не е удобно. Огледалото ми е доста удобно да го ползвам всъщност. Така. И да преминем към малко по-светлите цветове. Мисля да продължа с Aura отново, с пак перленият цвят. Него ще го нанеса тук до края на окото с плоска четка. Това нещо е великолепно, не знам дали виждате вие добре, едва ли брокатчетата. Не напразно всички казват, че това би било доста добре за сватбен грим, като цяло палитрата. Така, нека промени малко светлината. Надявам се виждат отблясъците. Така, продължавам и с другото око. Така, ми тази ежедневната визия ми е почти завършена. Като искам леко тук да добавя малко повече тъмно, връщам се отново на тази четка. И цветът Ritual, всъщност с него си играех в края. Ще сложа малко по-тъмничко. За момента стана доста нежничко, макар че на някои хора и това би им било достатъчно за вечерен грим. И искам съвсем мъничко, с една много тънка четка, отново от Aura, но ще взема металическия цвят.
По-скоро ще сменя четката, ще взема една друга. Че тази ми е прекалено малка. За момента тази женевна визия е готова. Слагам си спирала за момента само и се връщам да видите завършения вид. Ами нанесох и спиралата, понеже оставих очите ми да останат само с моите мигли без тези косъм по косъм. Тук е още някоя и друго косъмче. Както и да не се отклонявам. Ето го всъщност грима. За мен е лекичък и ежедневен, но естествено хора, които не са свикнали, могат и вечер да си го носят. Първото ми впечатление от тази палитра е, че цветовете са доста, ама доста пигментирани. Не съм свикнала с чак такова съвсем леко топване в четката и да оставя толкова много цвят върху окото. Като хубавото е, че нали, когато тук сложих много повече цвят, отколкото мислех, че ще остави върху окото. Всичко това успя да се прелее наистина добре, не оставят никъде петна, преливат се наистина много, много добре. И бляска специално всеко им варианта на Aura, съжалявам, че не може да се види хубаво от бляска. Може би тук, ближ тука нещо, но при мен се вижда как блести, наистина е страхотно и много красиво. Както ви казах, искам това нещо, което в момента съм го направила, да го потъмня малко, да използвам и бруката, защото нямах търпение за брукатите и да го превърна в един вечерен грим, да видим всъщност какво ще направим. Като за начало искам да пробвам това черно, но ще го направя съвсем с тази най-тъничката четка, че да не се окаже то прекалено тъмно. Не искам с няколко дебела четка, така че ще си взема от Memory Matte. И ще направя нещо като очна линия във външния ъгъл на окото, но само там, само в края. За момент ще го оставя така, после ще довършвам от тази страна. Така, да преминем и към по-тъмните цветове. Връщам се на тази четка и се връщам отново на Ritual, но този път ще сложа малко повече от цвят. Лекичко само ще топна от черното. Съвсем лекичко и довършвам. Ето тук опушвам малко окото. Топнах още веднъж за другото око, не с едно топване на двете очи, да поясня. Като май съм топна малко по-силно в черното. Ще продължа и с кафяв цвят отгоре. Отивам на стори и мат текстурата с тази четка. Като пак взех прекалено много цвят, може би така съм си свикнала и не знам, трябва да свикна да взимам по-малко цвят. Просто слагам отгоре, защото не искам да е толкова черно. Топвам този път лекичко в Matte Story. Така, сега ми се ще да продължа отново малко с металическите цветове и след като тръгна на кафяво ще продължа с Story с металическия цвят с една пухкава четка, но не едно от най-пухкавите. Всъщност момент да си взема спрея, фиксиращия спрей, защото по-добре ще се нанесе с него със сигурност. Тук съм отново, като ще правим нещо, да го правим както трябва. Така пръсвам лекичко. И тогава ще си взема всъщност от металическия цвят на Story.
Не го искам да го нанеса. Ето тук, за да може да преле малко по-плавно черното към центъра на клепача. О, да. Доста красиво. Не навлизам толкова много навътре, толкова много към центъра на клепача, защото там ще си оставя мястото за бруката. Така е, слагам втори металическия вариант и на това око. Вижте как блести. Дори само металическия вариант. Така, и време за най-любимото ми нещо. Това не е това, заради което си взех палитрата, но основното нещо, което ме привлече, това са брокатите. Самата тати си ги нанася с пръст, пък и то логично, нали, че с четка брокати изключително трудно ще могат да се пренесат от четката върху клепача. Не знам с тези дълги ногти как ще се справим, но да пробваме. И всъщност брокат, който ще ползвам, мисля да бъде от Суд. Всъщност, ето, имаме си тук глитър. Това нещо е божествено. Така, да видим как ще стои на окото. С едно леко докосване. Това нещо нямам думи, уникално е. Леко взимам и за другото око. Това нещо е... О, това е страхотен грим, просто за новогодишна вечер. Примерно стана уникално. Искам само лекичко да... да оправя някои неща. Ето тук в края, още малко да прелея с тъмното. Отново си взимам Ritual и съвсем, ама съвсем леко Memory мат и довършвам. Колкото и леко човек да вземе от черния цвят, то просто моментално остава на окото. И с тази блокавата четка още малко ще разнеса. И мъничко още цвят да вкараме тук в сгъвката на окото. Ще си взема от Aura. Отново ще наситя малко повече металически, обаче тази път ще взема след като съм си напръскала четката. Ще взимам металическия вариант на Aura или Aura. Може би не ми е подходяща четката. Трябваше да е нещо по-пухкаво, но... има чиста четка чак в другата стая. Така, искам и да оправя малко долния клепач. С една такава малко по-тънка четка. Ще си взема от матовия цвят на Ritual. И ще го сложи точно тук най-отдолу в края, защото там е най-тъмното. Така, след което ще продължа и с Suit. Вариантът е Sequin, защото искам да е малко по-бляскаво, нали, да си пасва бруката. Понеже в центъра ми е брокатено, искам и тук да е брокатено. И металическият цвят на
аура, ще продължа с него. Отново с набърскана четка. Не искам да слагам съвсем отбрукатените цветове тук на долния клепач, защото самата тати коментираше ситуация, в която, нали, може по някакъв начин да попадне в очите, да раздразни, така че, нали, тя каза, че не го препоръчва. Все пак тя ги е произвежда и той има логика, защото има малко по-едри частици, така че няма да слагам от глитерите точно където ми е близо до окото, до водната линия. Ами слагам една много тъничка очна линия, черен молив, и се връщам, за да видите как се получиха нещата. Ами ето го и завършеният грим. Ами какво да ви кажа за моите първи впечатления? Всъщност, да, имах изключително високи очаквания към палитрата заради хилядите видеа, които бях изгледала на различни влогърки. И просто всичко изглеждаше перфектно, всичко изглеждаше чудесно и аз имах много високи очаквания. И палитрата на Tati Beauty обаче надхвърли тези очаквания. Просто страхотна е тази палитра, цветовете се преливат толкова добре, изключително добре се преливат, пигментацията е уау, просто уау. Брокатите едвам просто съм топнала пръстчето, едвам съм докоснала и вижте колко много е само с едно докосване имам на това око. И едно докосване на това око просто стана страхотно. И грима, който съм си направила, предполагам, че нещо подобно ще направя и за новогодишната вечер, стана изключително красиво. И въпреки, че изпробвах сигурно няма и половината цветове, съм изключително възхитена от това как те се приливат, как стоят на окото и какви визи могат да се създадат. Видяхте, че става и за ежедневен грим, поне това, което аз пробвах в началото, става страхотно и за вечерен грим. Относно това дали се пръши палитрата, ще ви покажа, нали, как изглежда след ползването ми. Ами, аз не мисля, че на това може да му се каже разпрашаване. Виждате, че тук има някой брокат, че съвсем мъничко и може би ето тук. И това е единственото, което е опадало, нали, не се пръши. Отдолу под окото всъщност, окото изобщо не съм си почиствала нито очите, нито скулите. Тук може би има леко паднало или не съм сигурна дали от глитъра или от хайлайта. Но няма падане, в смисъл всичко си стои на клепача, когато го сложите, не е да останете с черни сенки отдолу под очите. Не знам, страхотна е, страхотна, уникална палитра. Много ми харесва, така че някой от вас, ако иска да инвестира малко повече пари, защото това са 100 лева, ако искате да инвестирате в качествена, хубава палитра, 100 лева за това нещо, просто би ги дала още един път. Това е уникална палитра. Не знам, хайде вече да не я превъзнасям, да не се преповтарям 1 000 000 пъти, но палитрата е страхотна. Много ми харесва. Ми всъщност това беше моето ревю за палитрата на Tati Beauty. Надявам се да ви е било интересно, да ви е било полезно и ви пожелавам весели празници. Чао от мен и до скоро!